Your attention please. Please take care of your personal belongings. Здравейте, тя е Марина. Ти сте били родителите, които сте били бившото тракция? Малко физкултурата, ама път аз тогава да може да знадам, тъй му мължат път. Има ли бъде право? Няма тамата. Голямата на частта да голямата на частта да разле. Джейсон Стейтъм. Супер много. И самия свет. Много расист човек. Вирци, пакти, всякакъв. Верно имат такива, които да скачат, които са правят интересни. Не знам, вие какво мислите, като примерно един човек е цигани, не са расисти, кръвно нещо в България. Тя е Марина. Правим диска малко от малко на тези, които да не вземат лошите неща. Също не могат да ви видите нещо, ние да неща. Само пътта, не има тези